Мисля, че... Само да Леле, имаш майко. късмет. Ети късмет, давай Мил. Стискаме палци. Е. Това бомбер нещо се обърка. Да ни умряхме, бе. Еми, да. Нито веднъж да не го удари. Ако един път го беше ударил, беше. Да, с Hero Power го убивахме. Риск печели, риск губи, това е. Освен да му... Фейса да му покажеш, че ще се остане на едно и да се кефи. А, да, той ми вкарва 8 демидж. Не се знае какво ще GG удари. е. Да, insect do it. От целите. Имаше 33% шанс. Да, бе. Прескочил е двата минути и той имаше късмет да удари тебе. Значи всичко, което е рандом, се привлича към фейса ти.